Здравейте YouTube, това е No Jokes и Swampy с моя спешъл костюм. И ние скучно, вече не знам какво да правим, обезмисли всичко, построихме си кралство на Survival, само съм на Creative, затова да ви го покажа. Ето го е Swampy. Да. Значи моето е херобранското. А моето е крипърското. Да, това неговото е крипърското. Значи... Извинете за това, че не сме снимали от толкова дълго време на български език, просто трябваше... Трябва да имаме клипове на английски, за да можем да имаме да субскрайбваме и да лайкват хората. Да. Защото повечето са англичани. Сега не съм като знака, дето той ти субскрайбва. И хора, субскрайбвайте, коментирайте и лайквате и при 20 лайка, при един субскрайб и един лайк, т.е. при един лайк и 20 гледания и един субскрайб може да участвате в нашата битка редом до нас или срещу нас. Вие си избирате, само трябва да си изберете баям и да се файтвате. Също ще има и англичани, така че учат английски. Да, всъщност да. Ако искате, но едно нещо е разрешено в моя сервер. Да, негов е, моя компютър. Просто така бричка не съм съзрела, че ще имам. Две години. Има едно правило при мен. Може да си псувате на воля. О, да. Чатът е отворен за псувните ви. Какво мислите за ъс? Да, коментирайте клипа за ъс. Това там сме ние, аз съм този с очилата, по-слабия, той е по-дебелия. По-добре плюс отколкото минус мой човек, но аре да не го определяме на YouTube вече. Това го оставаме за един отделен момент. Да, ако искате да сте редом до нас, знаете какво да правите. Имаме специален гост, който вече е направил това, което трябваше да направите и е тук при нас, не е в момента в разговора, нито в сервера, защото има работа. Но го е направил. Но не е направил все още кралството си напълно, ами малка част от нея, която... Да, вътре е кутията с изненадите, която може просто да я пръснем с TNT и той да си остане изненада. Не ми е много ясно каква е тази кутия с изненадите. YouTube не трябва да я вижда. Така, който спечели, ще влезе вътре. Ще може да влезне вътре. И ще му построя с собствените си no-jokes-ови ръце. Ето тези, с ръкавиците ще му построя негово собствено кралство, в което си иска баям, ще му подаря моето... Ако ми даде към 1000 субскрайба, ето това ще бъде негово. Аз си бегам някъде. Това е само при 1000 субскрайба, лайка и това е. Не искаме чак толкова много, все пак вие може да цъкате един бутон няколко пъти, за да може да... Вюловете и те са ми важни, защото аз съм много в YouTube. Колкото повече субскрайбове и такова печеля, лайкове и най-различни неща, толкова повече клипчета ще правя. Спрели в един момент, осъзнавам, мене никой не ме гледа, значи съм избушлик тук в тази игра. И си прекратявам ченъла и ще го предам. Не, няма го предам, ще го изстреля, ще го оставя в миналото. Не, той ще го даде на мен, аз ще го поддържам, ще се оправя и ще го отвърна. Защото аз... Така, последната дума не се чу, защото просто бандикама ми е толкова бъгово шиче, че няма на къде повече. Така, знам този епизод е скучен, но това е нещо фурас, просто в Майнкрафт. Мисля да почвам да правя клипчета в World of Warcraft. Ще правим клипчета в Smite. Ще направим клипове в Smite, което ще е яко. Ако той се съгласи в LoL, в LoL, в League of Legends. И не забравяйте, че можете да требвате с мен акаунти винаги, аз съм ниво 200.
Не, наистина, няма да ви измами. Дала съм честна дума. Да, аз имам много други акаунти и мога да ви покажа, ако някой иска да играем CS или да се запознае с клана ми на CS, да заповядам. Между другото, какво стана с клана ти? Ушел да джойнвам. Ами да, знам, че искаш да джойнеш, просто трябва да говориш с, знаеш с кого, знаеш какво е. След клипчето може по-да чатим. Да, аз мисля, че най-добре ще е да говориш ти с него. Той най-добре знае какво да прави. Все пак, можеш да не си пишеш с него, докато ни гледат зрителите, защото това е много борн. Да. Между другото, днеска показах клипчета на класа ми, те много се запалиха. В нашето училище има мултимедии и компютри, така че имахме кръжок. И госпожата просто ни пусна да си пускаме каквото искаме. Аз пропуснах този ден, вместо да изграя като звезда с аплодисментите и да викат: "О, пич, но яки клипчета, такива глупости." Да, аз Не, ще обрах бъде ми всичко. лична работа. Да, аз обрах всичко. Чакай, сериозно ли ти го обра? Ами да. Кажи какво ти викаха, моля те, кажи, развълнувам. Не знам, най-добре ти да го чуеш от тях. Ако утре аплодират тебе, ти ще седна толкова много, че не си ме виждал в тази полза на садването. Съответно, другата седмица, хора, е битката. Да. Тогава... Не я пропускайте, но тогава искаме още един участник. Да. И не госта, а някой от вас. Да. Който направи един subscribe, лайк и... Кой знае каквото иска още. Не, трябва ни един subscribe, един лайк и 20 била, за да участвате редом до нас. Или срещу нас. Да, или срещу нас. Аз мисля, че това е. Няма какво друго да знаете. Чао, YouTube! Bye, brofist. Like or dislike and subscribe. Brofist.